Това са различни това, които се борят за вас на едно много високо ниво, а ние тук сме народа. Ние сме народа и сме заедно и ние искаме друго. Българските политики... В шествието се включвам и това посвещавам на Дедани. Сергиенко Василий Тарасович, той тук на подготовка преди да бъде пратен на фронт. И 42-а година, за съжаление, той загинал под Ленинград. Това е история на снимката. А какво е посланието, което искате да отправите с това шествие? Преди всичко трябва да има мир. А омразата трябва да отиде колкото може по-надълбоко. И история това доказва и показва. Това е голямо историческо събитие, Деня на победата. Так, хронологически така трябва да говорим. Най-напред 9 май като Ден на победата, а след това Деня на Европа. Затова, защото и е логично, ако не е имало Деня на победата, нямаше да има и Ден на Европа. Второ, по лични други причини, тъй като моят баща е участвал в Отечествената война, в оперативната зона, награждаване с медали за храброст, ето ги тук. И това е един повод да отдам почет към неговата памет. Трябва никога да не забравяме това, което са направили нашите предци за нас, за да живеем, да имаме мирно небе, въпреки събитията, които се случват в момента. Никога да не забравяме, че фашизма не трябва да стъпва на земята. Не трябва да... Не трябва да го допускаме. Много жалко, ако наистина е така, ако наистина не ни допуснат, но това за нас няма значение, защото щом сме тук, щом помним ние, щом помнят нашите деца, значи ще помнят и нашите внуци. Моля.